какво ста хора, аз съм Кипежи, днес ще правя едно ревю на Мъцъплева, нов сервер, няма много доста хора. И сега ще ви го покажа. Това съм билдър. Аз съм билдър, както казах, това е спауна. Ето го, едно кръгло топче, като голф топче и така е тенис. Това е спауна. Сега ще ви разкарам с варповете. Първият енчант. Трябваше към много секунди. Ето го енчанта. Тук. Темния вар Еван. Ще кажа само най-такива важните, защото да направя големи клипчи. Да, така. Ето го Warp Event. Това е. Тук правят евентите. Доста як, тук има нещо често е, което не искам. Темна Warp Jump. И да, 3 секунди се чакам. Jump аз го правих. Тук. Ще направя така, защото има лак и на клипа не мога да искам на клипа да няма лак и като играя. И да, и в първия филм всичко е възможно. Темна Warp PvP. Да видим след това на PvP Melee, Shop и Survival и това ще е от този клип. Да. PvP-то е хубаво. Ето го. Темна Melee. Ето го Warp Kit King. Какъв скин? King. Има безплатни неща. Ще видите. И да, това е от мен. Надявам се, да ви харесал. Довиждане.